Псалом 103. Благославяй, душе моя, Господа, и всичко, що е вътре в мене, нека хвали светото му име. Благославяй, душе моя, Господа, и не забравяй ни едно от всичките му благодеяния. Той, който прощава всичките ти беззакония, който изцелява всичките ти болести, който изкупва отрова живота ти, венчава те с милосърдие и благи милости. Господ извършва правда и правосъдие за всички огнетявани. Направи Моисея да познае пътищата му и израелтяните делата му. Жалостив и милостив е Господ, дълго търпелив и много милостив. Не ще изобличава винаги, нито ще държи гняв до века. Не е постъпил с нас според беззаконията ни, нито е въздал нам според греховете ни. Защото колкото е високо небето от земята, толкова е голяма милостта му към ония, които му се боят. Колкото отстои изток от запад, толкова е отдалечил от нас престъпленията ни. Защото както баща жали чедата си, така и Господ жали ония, които му се боят. Защото той помни нашия състав, помни, че ние сме пръст. Нити на човека са като трева, като полски цвят, така цъфтят. Защото като преминава вятърът над него и няма го, и мястото му го не познава вече. Но милостта на Господа е от века и до века върху уния, които му се боят, и правдата му върху внуците на уния, които пазят завета му, помнят заповедите му, за да ги изпълняват. Господ постави престола си на небесата. Неговото царство владее над всичко. Благославяйте Господа, вие ангели негови, мощни със сила, които изпълнявате Словото му, като слушате гласа на Словото му. Благославяйте Господа, всички негови воинства, негови служители, във всяко място на владенията му. Благославяй, душе моя, Господа.